Чакай да вържа малко осветление да пусна. All of the lights. Фейк, кай се над? Не, брат, вече прекалихте. Вече прекалихте, брат. Това вече беше грубо. И около ще ли смъртси са? Да, брат. Къде мога да оставя светлината? Не знам. Държа, не можеш ли да реши? Тя ако я държа, май ще е добре. Много лесно ще падне, да знаеш. Не, мисля, че е закрепена добре. Чат, какво мислите, светлината ще падне ли лесно или не? Явещи. Оп! Какво мислите? Фейк ли опи ми? Не, брат. Сме сега пътя, братле, малко на трип да ги... служи колана, брат. Фейк, Суити Фокс! Служи колана, че е сега запуши. Слагам. Къде е колана, бе? Его. Сега чекай малко слушай. Не, всичко е то. Той май светленото, че... Няма да падне, осветлението е стабилно, бе. Не, защото е за 20 лева, братле, и се щупи много бързо. Ти знаеш, че той е падал няколко пъти, брат. Един път го зареждам, брат, не се пуска. Кафето се пие, не се яде. Сега ще питам един въпрос на 14 февруари в 9 сутринта. Дали ще пием вино ли? Я да видим как се спускаш тук по тези кръгови. Давай, снимай пътя малко Гледай, да... Чата ден от 3, братле. Гледай, какво става чат. В момента водим на трип с нас. Trip at night. Какво става, Накс? Добре. Мофаста е пред нас. На него му са ебе като пие бел винци. Има ли кале? Цеко, как е мерца? Друго си в мерца, брат. Той брановката, не? Не, Форбиден. Той откъде знаеш, че има? Той го видял, брат, сигурно. Или защото коментирахме, на Бренов написа дали съм с Мерцедес. C200 само, брат. B200. Цеко, измисли 2 черти за до вечера. 2 черти ли, бе? Мога 3 да ти измисля, имам един стар Adidas Samsung, брат. Буквално се чудя какво да го правя. Мога да ти го продам, брат, за 20-30 лева. Че яско става. Познавам ги колите, брат ме. Браво, бе. Само като видя тавана и знам коя марка пише. Варенска регистрация без след. Да, Джани, този клип, брат. Спид на Цеко. Стига, бе, брат. Как ще го кажеш това, бе? Ама ти си пардял в него, бе. Ще има ли други? Ще има други клипове. Това е пазил. Вас те чувам, продавам фети работи по детските градини. Аре, бе. Той по яслите, не по детските градини. Чай, той ще му посъди. Цеко, донейтвам 5 лева, искам да отидеш гол във факултета. Стига, бе. За 5 лева гол във факултета ли, бе? Да му гепнат и боксерките ли, брат? Каквото е останало, ще го грабя там. Аз гледах този клип, между дет закъсахте, брат. Брат, закъсах ми много здраво във факултета. Да. И много макейф, както има един от най-нормалните клипове. И в коментарите пак имаше някакви неща от сорта на... то с нормален лей, някакви такива, брат. Смятай, ако някои хора реагират така, като видят най-нормалния ми клип. Представи си какво ще е, ако видят Пинко по Витушка стрим. Брат, затова няма да правиш нормални клипове просто. Като го гледах този клип... Найкос, как сме Найкос? Съм се возил в тая кола. Брат, бил си на премиума, братле. Мале, 20% батерия. Сега стана лошо. Опа, цеки, че как сме? Какво пише? Науко се, че не жал да прочета науко се. Здрасти, брат ми! Дабл стрим, много е случай дабл стрим, бе, брат. Дабл стрим? Много е случай дабл стрима. Цеко, следваш стрим. Бръснат гъс по Витушка. Бръснат гъс по Витушка. Ел батери. Ел батери, for real. Shit! Ще остави чата Симпат. Симпат ли е шофьора? Не, бе, как? Не, бе. Симпатката беше и оня ден. Оня ден не беше Симпатката? Да, оня ден беше. Аз за брат казвам праче поздрави, брат. Цеко, момчето, поздрави за Симбат. Повече от тебе. Да, брат. Ама аз съм професионал reader, брат. Сеш съм. Смисъл чат reader. Той цекото ми плаща даже. Да. За всяко прочетено. По 200 стотинки на всяко прочетено, брат. Дай по боксерки, по Витушка на 1000 съба.
Мосър, Fox Him This on Stream, брат. Елридър. Да, Защо бе, Елридър, бе, брат? Брат, аз твоята песен Дебелите много ма кефи. Скоро очаквайте